Рахеле, какво представлява кулинарната работна среща на Фемин? Това е курс по готварство. Днес е първата ни среща. Днес ще готвим и ще планираме какво ще готвим в бъдеще. Какво ще приготвите днес? Вкусно арабско ястие. Ахлам, какво ще готвите? Ще приготвяме кибех и рес базела и салата. Какви са основните съставки на това ястие? В него има булгур, много зеленчуци и мляно месо. А кои са жените, които участват днес? Това са жени с миграционен опит, които участват в проекта Фемин. Откъде са? От Афганистан, Украйна, Иран и Сирия. Кога и къде се провеждат часовете по готварство? В образователния център на улица Килер 90. Ние се стараем да организираме кулинарна работна среща на всеки 2 седмици. Подробна информация можете да намерите на нашия уебсайт.